Не, защото имам много примери в живота си, в които съм виждал, че една жена може да бъде много повече мъж от мъжете и физически, и психически да бъде по-силна от дадени мъже. Жените най-вече пък в този сезон са изключително подготвени и моите вярвания са такива, че може би жена ще спечели този сезон. Ти имаш син. Учиш ли го на това уважение към жените, което ти имаш към тях? Ами да, уча го, защото живеем в такъв свят, в който всички сме равни и не съм на принципа, че мъжът трябва по някакъв начин да бъде над жената. Напротив, мъжът трябва да помага на жената.